Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер. Спас Иванов, икономическия директор на Сентио. Вашата фирма се занимава с сигурността в областта на интернет. Толкова ли е голяма наистина заплахата за личните данни в услугите на Google, че 6 европейски страни започват процедури срещу гиганта, или въпросът е по-скоро в търговски интереси? Значи има определено и двата елемента, които посочихте до тук. Истината е, че политиките, които Google разгласи преди около година, т.е. унифицираната политика за всички нейни услуги, са много ясно и правилно описани. Въпросът е, че не се дава яснота, когато се събират тези данни, какво всъщност се случва с тях, как потребител има контрол, дали въобще има контрол да ги изтрие и дали те се ползват само за това, което е декларирано. Това по никакъв начин до този момент не се е случило. Преди 4 месеца Европейската комисия даде срок на Google. А това възможно ли е технически да бъде проследено и да бъде дадени такива гаранции от Google? Изобщо от който и да е оператор в интернет? Разбира се, тук става въпрос по-скоро за добра воля и това, че трябва да вярваме на компаниите. По принцип, колкото не вярваме, колко разбираме. Така че по-скоро то би бил в декларативен вид, тъй като няма как да бъдат събрани доказателства, че тези данни се унищожават надлежно или пък че се съхраняват само за целта, за които са били декларирани, че се съхраняват. Истината е, че този ултиматум, който беше даден от Еврокомисията, не беше спазван от Google. Не бяха направени никакви постъпки за разяснение на политиките по съхранение на лични данни. И по този повод тези държави, понеже имат законодателство в тази област, за разлика от нас, са предприели стъпки в конкретна посока. Тоест, това, а като казвате използване на тези лични данни в всичките услуги на Google за други цели, освен за търговски и за строго определени търговски послания, за какво могат да бъдат използвани? Давна е практика Google да сътрудничи на специализираните служби в държавите. Там, това го оставяме на една страна, а друго? Друго по-скоро не знам, но истината е, че ако искате да разберете кой знае повече за вас от вашите най-близки, това всеки Facebook. Всеки един момент точно от какво се интересувате, защо се интересувате и кога бихте искали да го получите. Добре. Впрочем, днес е съвпадението с това, че точно преди 40 години е бил проведен първият мобилен телефонен разговор в Съединените щати, разбира се. И две думи да кажете за това, че иначе много руганият Google днес пуска своята услуга навигация, GPS навигация в България, която е безплатна и вие ми казахте, че сте я изпробвал. Да, в интерес на истината тя все още е в бета-версия, т.е. изпитателна. Да, електронният гигант държи да подчертава, че всякакви неудобства, които биха породили ползвателите и са оправдани. Но искам да кажа, че това е нещо, което за първ път се предлага на територията на нашата страна. Една толкова подробна услуга. Не забравяйте, че Google преди само няколко месеца засне улиците ни. Пусна. Те ги заснеха преди повече от една седмица, но пусна услугата Google Street. Та, какво навигацията, с две думи трябва да завършваме, времето напредна? Навигацията, поне от моя така бърз опит, който направих с нея, работи изключително интуитивно и добре. Препоръчвам на всички хора, които имат data план, т.е. план за данни към техните мобилни планове, да я ползват свободно, че няма да имат никакви. Добре, ама да, това натоварва, трябва да предупредим, натоварва сметките. Защото трябва да се използва и 3G. Препоръчително е да не ползват такова нещо, да. Да. Много благодаря, Спас Иванов, с коментар за важните IT новини от деня. И завършваме с кадри от Дубай и интересни новини от там, Милена.